стоят в фокуса на нашето внимание. Служебната и местната власт бяха на среща с хората от гара Елин Пелин в вчерашния ден. Какви са притесненията и проблемите две седмици след взривовете в складовете за пиротехника, при които загинаха и 4 души? Получиха ли отговор на въпросите си хората там? Включваме на живо сега Диана Теодосиева, която е с тях. Здравей! Здравейте, намираме се в село Гара Елин Пелин, точно пред читалището, където вчера се събраха живущите тук, заедно с общинската управа, както и с служебната власт. Тук беше вътрешният министър Калин Настоянов. Дали получих отговори на въпросите, които търсаха? Сега ще разговаряме с част от хората, които са в инициативния комитет. Казвам доброто първо на Елиза Александрова. Да ни кажете, какви бяха основните въпроси, които поставихте вчера? Добро утро. Основните въпроси, които поставихме вчера, ги бяхме дали предварително дори на общинската власт, която поканихме. Въпросите към господин Симеонов са ясни. Най-важният въпрос беше кой е отговорен за инцидента. На нито един от въпросите, които му зададохме, ние не получихме конкретен отговор и ясен отговор. Имаше много въпроси от хората, които бяха дошли. Събранието беше организирано всъщност, за да могат хората, които са жители на селата, околните села или на село Гара Елин Пелин, да зададат техните въпроси. И нямахме възможност да включим всичките тези въпроси. Ако позволите, ще ви кажа някои от тях, които не успяха да намерят място на вчерашната среща. Един основен въпрос беше кога ще бъде преместено съдържанието на последния склад, който все още е там, на шести склад, да. Другият от въпросите, основен въпрос беше какво се случва от сега нататък с Енигма, ще работи ли това предприятие в бъдеще отново. И нашия въпрос тук е, забележете, не само ще работи ли отново на наша територия. Нас ни интересува дали такива складове ще има в страната, в такава опасна близост до населено място, както се случи при нас тук в село Гара Елин Пелин. Много притеснение имате точно за разстоянието, на което е разположен склада. Обаче, преди това, дали сте сигнализирали за това нещо? Защото кмета казва, сигнали няма им от сега, след като вече е станал взрива. Ами вижте, нямало е допитване до хората за тези неща и това също беше един от въпросите, които зададе един от присъстващите. Ще бъдат ли възстановени? Ще бъде ли съгласувано от тук нататък с населението строежи, които пряко застрашават тяхното здраве и сигурността им? Това показва, че няма такова съгласуване до сега и е нашия апел към общината да има съгласуване при всеки бъдещ строеж, да има диалог с хората, да знаем какво се строи. По принцип, като се строят такива сгради, би трябвало дори да има план за евакуация в случай на взривове, в случай на бедствено положение. Казвате, че не е имало такъв план за евакуация? Не, и такива въпроси бяха зададени, на срещата бяха зададени, те бяха зададени на другите гости, които поканихме, те отговориха от части на тези въпроси. Отговорят. Да, и Нора Форова, да ни кажете, зададете въпроси на вътрешният министър Калин Стоянов. Какви бяха те и какво отговори той? Ами, основно се задаваха въпроси, свързани с евакуацията на населението, че дали е закъсняла или била навременна. Той обясни, че то всъщност има записи от вчера, най-вероятно, така че може да се чуе. Снимате обаче сега, вече 2 седмици след първия взрив, все още се притеснявате. Това, което притеснява основно хората, е за наличието на фойерверки. Всъщност никой не се оказа, че не е знаел до последния момент какво е било наличието на взривни вещества на територията, както и късно е дошла информацията за минаващия там газопровод. Това и вчера беше казано на срещата. Какво очаквате сега? Какво очаквате да се случи? Какво искате? Всъщност очакваме повече такива складове да намират място на нашата територия. Ще има ли още такива срещи, след като казвате, че вчера не са отговорили на вашите въпроси? Планираме, но за момента го обсъждаме с останалите хора от населението. Дали има нужда от такива срещи, тъй като вчера осъзнахме, че такъв тип срещи, когато е поставено лице от среща, което няма нужда да отговори на тези въпроси, именно удобно да отговаря, се опитва да разводни повече тази среща, отколкото да даде точните отговори на нея.
Добре, много ви благодарим. Надяваме се все пак да получите отговор на тези въпроси, които задавате и да се чувствате безопасно тук. А иначе, нека да кажем, основното притеснение е близостта на складовете до населеното място. Това, което каза вчера вътрешният министър Калин Стоянов, е, че това зависи от количеството, което се съхранява в склада. То може да варира от 300 метра до километри, така че МВР не е, е крайната институция, която всъщност дава разрешителното за съхранението на тези вещества. Иначе зависи от много други институции, които трябва да докажат, че всъщност отговарят на всички изисквания подобни складове да бъдат поставени близо до населените места. Така че ще следим, че има ли отговори на въпроси на хората тук. Диана Теодосиева, благодарим ти.